36 изпълнени дестинации, 36
Смесване на три цвята, което е неприятната част и може би ще бъде необходимо кръгово, но ще видим в последствие, когато ви се появят още къщички. Ето тук има оранжева, която ето по този начин мога да свържа. И те един вид се образуват кварталчета, обикновено играта спаунва къщички, доста на рандъм, но горе-долу и гледа да спазва. Пети цвят, мисля, че да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5. Точно така. Имаме вече 5 цвята. Ето това е празно пространство, което ще се появи още един нов магазин от друг цвят, не син. И така е направено, за да може още повече да те обърка. Виждате, тук се появи на много неудобно.
начин за свързване. Но ето сега ще видите, защото ще се появи някъде синя къщичка задължително. Така, само че ще вземем пак отново градската магистрала. Ето е синята къщичка. Знам аз, защото няма как да имаме три сини къщички, които захранват тези два магазина. Трябва ни 4, даже може и 5 да се появи, ще видим. За момента. Не е най-приятно.
е свързана. Мисля, че в момента сме добре. Сега ще видим какво ще ни даде играта. С какво ще работим. Белите са добре използвани точно където трябва. Тук се появи още една оранжева. Тя също се справя страхотно. И няма много такива курсове, които трябва да се осъществят. Ако се наредят, то насам става страшно. За момента нямаме такова нещо. Кръговото е много спокойно. Вижи се добре. Така, сега. Ето това стана вече малко по-натоварено. Което означава, че ще ни е необходим, може би. Не знам дали ще има нужда от пряк път, ще видим последствие. Но ще е необходимо повече коли, които да го захранят. Ситуацията стана напрегната и мисля да вкарам един motorway. Така. От ето тук, за да може тези дарите да захранват директно този супермаркет, а тези петте, този малкият, въпреки че не звучи логично, според мен всеки тим момент ще се появи още на някъде. Така. А тази лила трябва да е насам и тази също. Защо ходят? Изобщо не ми трябва да слизат насам. Така. Добре. Добре, имаме само тази, която изключително не ми харесват по абсолютно никакъв начин да са тук. Надявам се да се появи някакъв сивкав магазин там, защото по този начин те не ми вършат никаква работа тук. Изключително пахни са. Не знам как го направих. Така. Добре. Това стана доста голям магазин. И това стана голям. И са на много далече. Просто са супер далече. Така. Това тук има доста голям трафик за него, защото имаме такива сиви сивички, които се борят да стегнат тук, или лави, които също идват насам. Изобщо не ми трябва ли лавата кола тук да бъде? Тук трябва само за жълти сиви.
защото те не могат да минават да влязат в квартала си. Това е основният проблем. Става много голямо задръстване, за да си влязат в квартала. Изведнъж се появиха много къщички. Добре, петък е. Още сини. Още... Защо толкова много къщички се появяват? Къде? Ето още една. Ето го белият магазин. Добре, белият магазин, между другото, е на сравнително добра локация. Защото имам бели къщички наблизо. Трафикът се пооблегчи малко. Искам да разбера дали това някой също го използва. Така. Сега. Тук се появи нещо ново. Което нещо ново. Аз ще се възползвам да работя с него. Ето по този начин. Ето така. Те си да си го захранят.
не му е тук мястото по никакъв начин. Те трябва да го захранват тези къщички. Които тези къщички... А тези ходят до тук. Ау... От тук чак, въпреки че не съм видял нито една кола, май да излиза оттам. Да, наистина не... Паузирахме за секунди. А сега оглеждаме какво къде се случва. Този има голям наплив от коли. И нещо се бавят. Този също има. Да взема мост. Става къчканица и това стана много оранжево. Стана много голяма лудница и трябва да измисля по какъв начин ще я реша. Това до момента няма да го използваме. Така, имаме три motorways, които трябва да използвам по някакъв начин. Това е много, много умно решение, между другото. Ми спести малко. Ще ми реши този проблем тук. Тук този проблем мисля, че ще се по-облегчи, когато се появи кръговото движение. Нямам представа. Силно се надявам, че ще се облегчи, когато се появи кръговото движение. Добре, тези сините идват тук и пречат на белите. Добре, защо не е ето така? И само тази да.
Много е страшно това. Просто тук трябва да се реши с кръгово, иначе става много голяма лудница. Не знам, може и да загубя заради това. Плюс още не се е изчистило. Започна да пада. Започна да пада така. Чакайте само да видим, защото се спаунаха нови къщички. Стана лудница. Така, това е този. Ето тук този проблем съществува и то доста активно, защото идват различни от места, които не трябва. Оранжеви. Може да има нещо, което е супер лесно за решаване. Аз да не го виждам просто. Но наистина тези са на минимум. Единствено този с трите къщички си работи перфектно. Даже тази къщичка не знам защо не е свързана. Да са четири.
случила някаква тапа, която изключително много забавя ситуацията и вече всичко свети, всичко свети. И мига. На много места вече има проблеми. И ето този магазин не успя да стигнат хората. Мисля, че 1633 е доста добър скор, който ние постигнахме. Надявам се това видео да ви е харесало. Игричката също така да ви е харесала. Препоръчвам ви да я опитате. Много е готина, много е интересна. И ето това е нашият постигнат резултат. Това видео. Аз ви благодаря, че бяхте с мен. Чакам тук и с вашите си.